При работа с електронни таблици често пъти се налага структурата им да бъде допълвана. В нашия случай се налага да вмъкнем 5 празни реда над таблицата. Щракваме в нейния най-горен ред и 5 пъти избираме командата Insert Sheet Rows. Остава да въведем етикетите на клетките, съдържащи допълнителна информация за пътуването, именно име на пътуващия, начална и крайна дата, цел, както и клетките, които ще съдържат средните разходи за транспорт, нощувка и храна. Прилагаме форматиране към тях, включващо избор на рамка и цвят на фона, за да може тези полета да се откроят по-добре в нашата таблица. Продължаваме с форматирането, като сливаме две клетки, за да разположим текста средни разходи на ден върху тях. Продължаваме и с избора на фон за тези клетки, за да се откроят те също. Следва намирането на средните разходи за транспорт, нощувка и храна. Щракваме в клетката със средните разходи за транспорт и от бутона AutoSum избираме функцията Average. Маркираме стойностите, чиято средна стойност искаме да намерим и натискаме клавиша Enter. Продължаваме по същия начин за клетката, съдържаща средните разходи за нощувка. Избираме Average, маркираме клетките, чиято средна стойност търсим и натискаме Enter. Завършваме задачата, като намерим и средните разходи за храна.